Как се захванахме, то беше преди 15 години. Идеята беше на съпруга ми и си купихме първите мънички животинки, изгледахме си ги и така се озовахме с близо 200 броя животни в момента. Моя ден започва сутрин някъде около 5 часа. Започва с обгрижване на малките агънца, които са отбити. След това излизаме с овцете на паша, после се прибираме по обяд в жегите, храня малките агнета, прибирам се до вкъщи да сготвя на децата, след това пак се връщам и така започвам в 5 сутринта и горе-долу деня ми свършва в 1 часа през нощта. Може би работата с животните, работата с овцете ни прави супер единни, защото знаем, че когато се съюзим всички заедно, постигаме каквото ни е нужно. Когато някой от нас липсва, все нещо куца от нещата. Значи, за да има хубаво млеко, животното без значение овца ли е, крава ли е, какво е, то трябва да се храни правилно и ползотворно. За да получиш истинското мляко, трябва да ядат истинската храна. Моите животни са горе-долу, през целия ден са на паша. Получават си зърното, което е около 300-400 грама, без значение на ярма ли е, на зърно ли е. И в момента с това се хранят. А през зимния период си ядат люцерна, ядат си слама, ябълкова пресовка, нещо, което няма никакви излишни ГМО-та в нея. Аз ако не вярвах, че има смисъл, нямаше да продължа да ги гледам. Аз вярвам, че ще дойдат по-добри времена. Вярвам и за това продължавам и смело бих казала, че аз никога не бих се отказала. Аз не бих си представила утрешния ден без тях и без този начин на живот. Купувайки от нашия кооператив, вие помагате на нашето семейство и на нашето бъдеще.